Привет отново от Слънчева Германия. Получихме много запитвания, въпроси. Какво представлява термопомпата? Къде може да се използва? Какви са плюсовете и какви са минусите? Ето тук монтираме една термопомпа LG към многофамилна къща Германия, 3 етажа. Термопомпа ще бъде внедрена към система за подово отопление. Виждате, електрониката е много, но тя не е важна. Имате 5 години пълна гаранция. Термопомпата е една усъвършенствана климатична система. Доста от нещата, които са тук, ги има и при климатиците. Имаме компресор, който е сърцето на машината. Имаме клапан, вентил, който можем да използваме машината в